Парламентът заседава извънредно днес заради ветото на текстове от Закона за енергетиката. Народното събрание ще заседава извънредно. 27 октомври е последния ден от предизборната кампания преди вота в неделя. Според предварително обявения дневен ред, депутатите ще обсъдят ветото на президента Румен Радев върху промените в Закона за енергетиката, прият от Народното събрание на 5 октомври. Дневният ред е и първото гласуване на законопроект за изменение и допълнение на Закона за запасите от нефт и нефтопродукти. Свиква се извънредно по настояване на ГЕРБ, СДС и ДПС. От ППДБ се обявиха против, а съпредседателят Кирил Петков коментира, че се хвърля прах в очите на хората преди местния вод. Сега си припомняме празника на Айтос. За поредна година гражданите на Орловия град излязоха на площад Свобода, за да споделят празничните емоции на Димитров ден. За поредна година на връх Димитров ден Айтос отбелязва своя празник. Гражданите на Орловия град излязоха на площад Свобода, за да споделят празничните емоции. Денят започна с света литургия в храм Свети Димитър Солунски, който е основно ремонтиран. От църквата тръгна и традиционното литийно шествие с иконата на покровителя на Айтос към площад Свобода. Тържествената програма продължи на площада с издигането на знамената на общината, България и Европейския съюз. Айтоското духовенство извърши молебен за здраве и благополучие. На моето семейство, на моите деца да бъдат живи и здрави, на цяла България, на всички димитровци да бъдат живи и здрави, да има само мир, разбирателство, да няма тази злоба, да няма тези войни. Молим се на Господ, само за мир. На всички да са здрави и мир. Здраве на децата си, на внуците си, защото ако няма здрави човек, всичко друго е безсмислено и най-важното да има мир на земята. Сутрин само за това се моля, ако искате, да, вярвайте. Да. На Димитров ден Айтос празнува. Честит празник на всички граждани на общината. Честит е празника на всички айтоски хора. Зная, че където и да се намират, в страната или зад граница, айтозли носят сърцата си обичта и привързаността към родния град. За празника на града айтозли си пожелаха здраве, късмет и светло бъдеще за града и за децата. Възхваляваме ти и възпяваме и величаем като Господ и Владика. Това е от новините. В петъчния последен делничен ден продължаваме с прегледа на печата. Добро утро, Бургас! Продължава с темите от печата. Вестник Черноморски фар имаме в петък. От първа страница обаче заглавието «Флотилия от кораби пенсионери вади риба от Черно море». Ще я разгърна на вътрешните четвърта и пета страници, тъй като на първа страница има основно предизборни материали. Ето е темата от четвърта и пета страница, тема на броя на Черноморски фар. Флотилия от кораби пенсионери, стари кораби, така наречените рекета, риболовни кораби. Голяма част от рекетата са безумно амортизирани, а няма финансово подпомагане за нови. Рибари закриват дейността си. Българските и румънските рибари не са се възползвали от европейско финансиране за подновяване на флота, за разлика от колегите си, които са от държави по-стари членки на Европейския съюз. Защо се е получило това? Пак поради нашата некадърност или пък поради двоен аршин на Европейския съюз? По-скоро предполагам, че първото, отново държавата не е успяла да осигури на нашите рибари подобно финансиране. Ръждясали стари корита са голяма част от риболовните кораби на България. Ние, рибарите, нямаме опции за европейско подпомагане за закупуване на плавателни съдове. България и Румъния влязоха в Европейския съюз 2 години, след като такава програма приключи. В Европа се заговори за декарбонизация на флотовете. Това означава подмяната на дизеловите двигатели. На тези кораби, с които ние разполагаме, това няма как да се случи. На практика,
Така България остава абсолютно без риболовни кораби. Асоциацията поставя остро въпроса за нуждата от средства за ремонт на безвъзвратно остарелия риболовен флот. Тук има малко противоречие. За ремонт на безвъзвратно. Щом е безвъзвратно, значи те не стават вече за нищо, така че какво ще им се ремонтира е друг въпрос. Имат нужда от нови кораби. Така че разгледайте ситуацията на вътрешните четвърта и пета страница. Тук може да разберете и, че през декември се определят квотите за калкан, тази специална риба, за която има специално разрешение. Европейската комисия прие предложение за възможностите за риболов за 2024 година. И още новини, свързани с рибата, винаги много важни за региона. На вътрешните страници на Черноморски фар. Лефер се появи за кратко в Поморие, но отплува към Царево. Турук в Царево, даже рибката е наредена тук на снимките, винаги много приятна картина, когато има риба, лефер, паламут, за него нищо не виждам тук, но има рекорден улов на лефер. Това е темата на разговора. Лодка с 3,7 тона лефер изби рибата пък в Ахтопол. И там богат улов на лефер. Въпреки, че по заведенията вече се сервира лефер, всъщност тук има едно уточнение. Се сервира и паламут. За паламуда нищо не пише. Но тук има едно уточнение. Рибари наричат паламуда с различни имена в зависимост от теглото. Значи, по-малките се наричат циганка, а по-големите до 2 кг паламуди турук. Така че има го и турука тук на снимките. Дошъл е паламуда. Сега отгръщам на вътрешните втора и трета страници, пак казвам, защото на първа страница има основно предизборни теми и кандидати за кметове и общински съветници. Само с две машини се обучава цял Бургас, дават се пари дори за участие в обучение на членовете на СИКове. Около 300 лева е тарифата за купен глас за местния вод в неделя. Теми от предизборната кампания, от подготовката за изборите. Регистрацията на жители да излезе от правомощията на общините се препоръчва тук. Кандидати се вълнуват, мога ли да бутна лидера от първото му място на предния местен вод, пренареждания имаше, но не и на водачи. Пребиха кандидат за кмет на Зидарово, заловиха поръчителя и биячите. Случаят беше с Христо Бардуков, който беше бит пред дома си. Но като че ли това е така инцидентен случай, иначе предизборната кампания премина сравнително спокойно. Близо 100 души с увреждания ще гласуват с подвижна кутия. До всички 35 секции ще има поставено и табло за незрящите и слабовиждащите хора с Брайлов текст. Това е като цяло предизборната тематика от тези страници на Черноморски фар. На последна страница виждаме една снимка, която видяхме и вчера в нашия сутрешен блог. И това бяха нашите гости вчера сутринта. А именно три световни титли за красота дойдоха в Бургас. На финала в Грузия бяха 8 държави. И тук виждаме Йордан Бъчваров, Нуртен Чаушева и Диана Велева, подредени. Те бяха участници на този международен фестивал за красота в Грузия. Така че можете да прочетете за тяхното пребиваване в Грузия. Работилница за стари мебели отваря в етнографския музей. Знаем, че там има ресторант по стари рецепти. Сега ще има и работилница за стари мебели. Мебелите могат да заживеят нов живот, това казва дизайнерката. Бургаско читалище организира конкурс за комикс на тема «Коледна история». Е и последната тема от любопитките, която ви предлагам от страниците на Черноморски фар в рубриката «Булевард». А сега продължавам към труд.
Първа страница – енергийно бедни при заплата под 1400 лева. Хората в стари жилища с по-голям шанс за енергийни помощи. Че то, ако всички хора в България, които са под 1400 лева, подадат заявление за енергийно бедни, това означава, че това е огромната част от страната, като изключим София и 2-3 други града, да речем. Всичко останало у нас е енергийно бедно. Как ще ги подпомага държавата, не е много ясно. Даже никак. Подпомагането няма да зависи от това дали се отоплявате с климатик, дърва или парно. Съпрузи с две деца и брутни заплати под 1400 лева ще влязат в групата на енергийно бедните и ще получават помощи за ток и отопление. Това става ясно от наредба за критериите за определяне на енергийно бедните домакинства и уязвимите клиенти, която е пусната за обществено обсъждане. За определяне на енергийната бедност от значение ще бъде през коя година е построено жилището и дали е санирано, а не дали семейството се отъплява с ток, парно или дърва. Еми, до тук добре ми се струва измислено. Оттам нататък обаче как ще бъде реализирано, дано не става като повечето неща в България. Идеята добра, както с електронните рецепти, пък реализацията абсолютен ужас. На страница 2 и 3 вижте кои хора и колко ще имат право на енергийна помощ за енергийно бедните хора. Хората в стари жилища с по-голям шанс за енергийни помощи. Тук малко по-нагоре Терзиев води Хекимян и Григорова на фотофиниш, разни електорални нагласи за кмет на София. Очакваната избирателна активност е 41%. Всеки пети все още се колебае дали да отиде до урните. Според проучване на Alpha Research. Сладък живот за кмет и брат в първи частен град. На страница 17 е тази тема. Много любопитно за сладкия живот на кмета и брат му в първия частен град, кой е той, ще разберете. Но като цяло е ясно за какво става дума. Поредният кмет, който е превърнал населеното място, в което управлява, в своя част на собственост. Плач на ангел в Европейския парламент. Христо Мутафчиев изпълни в Европейския парламент в Брюксел първия си моноспектакъл «Плач на ангел» от Стефан Цанев по покана на евродепутата Ева Майдъл. На постановката от Народния театър Иван Вазов, която е режисирана от Стоян Радев, присъстваха българския еврокомисар Илияна Иванова, посланникът на България в Белгия и много други. Един наистина много силен и доста тъжен спектакъл «Плач на ангел». Аз лично съм го гледала в София, препоръчвам ви го. Вдига цената на газа с 20 стотинки. Промяна от 1 ноември на страница 3. Кое налага това? Ами отново се оправдаваме с международното положение. Цените в световен мащаб се вдигали, та и ние естествено веднага. И тук специална страница на вестник Труд, която препоръчвам пък на дамите, но и не само. На 4 специални страници в рубриката Здраве. Едно много интересно интервю с доктор Христина Хайдукова. Всяка година губим по 1,5% от колагена си, от колагена в тялото и в кожата. Ниските му нива правят кожата тънка, отпусната и суха. На 19-та и 22-та страница какво да правим. Полезни съвети от експерта. И отгръщам на последната страница, за да видим прекрасната Мерил Стрип в рубриката Силуети. Развод с реалността е обявила тя и за Мерил Стрип 45 години стигат. Толкова продължи брака на легендарната актриса с Дон Геймър, а тази седмица тя обяви, че след дълъг процес на раздяла вече е време за развод. Един от най-успешните филми с Стрип е точно по темата Крамър срещу Крамър на Робърт Бентън с Дъстин Хофман. Но много критици на Стрип се пошегуваха, че тя всъщност
се е развела с реалността заради политическите си истерии. Явно някаква нова страст вълнува Мерил Стрип, а именно политиката. Тя е неофициалната кралица на Холивуд и най-награждаваната актриса на всички времена. Мнозина смятат Стрип за най-великата актриса в историята след легендарната обаче Катрин Хепбърн. За близо 100 роли в киното тя има над 160 награди. Обаче, ето какво пише под снимката, тя става жертва на либералната параноя. През последните години Мерил Стрип постоянно превръща всеки публичен повод в плосък и агресивен политически театър, издържан в най-лошите традиции на прогресивното, така наречено, движение, което има за цел да дискредитира всеки идеологически опонент и да го погребе под обвинения в расизъм, ксенофобия, хомофобия и така нататък. Словата на Стрип спечелиха овации в средите на параноичните либерали, но оставиха безкрайно лош вкус сред повечето критични и скептични наблюдатели на обществените процеси, тъй като знаем, че либералният модел вече в много отношения издиша. Видя се, че той изобщо не е най-прогресивният, че изобщо не е най-добрия този либерален модел. Истината, разбира се, е някъде по средата, но Мерил Стрип е залитнала в доста големи крайности. Надценена фенка на Хилари Клинтън, казва Доналд Тръмп за нея. Вдъхва кураж на младите актриси, пък обяви Натали Портман. Хубаво е, че ме сравняват с нея на младини, Дженифър Лоренс за Мерил Стрип. И това е от последна страница на вестник Труд. С това приключвам прегледа на печата. Очаквайте след малко в студиото гостите ни от танцова формация Петлите. Добро утро, Бургас! Продължава студиото вече са нашите гости от танцова формация Петлите, а аз държа в ръцете си многото дипломи, които получиха те от поредното си международно участие. Здравейте и добре дошли, казвам на художествения ръководител и основател на танцова формация Петлите Георги Димитров. И тук е прекрасната Ивана Стоянова, която много се отличи при това пътуване в Турция, но не само тя. Виждаме тук една купа, която е на всички петли, на всички петлета. Така ли е, Георги? Добро утро на твоите зрители. Да, така е. Тази награда е за цялостен първо място и цялостен принос на групата. В Турция, в Кошанец. Международен танцов фестивал. Да. Беше наистина много вълнуващо за тях, защото те са част от новите деца и за първи път отиват, не са от старите, и много се вълнувах. Аз преди фестивал им казах, ако получите поощрение, пак добре. Те пък взеха, че им дадаха първо място. Е, как така взеха, че им дадоха първо място? Еми, дадаха им първо място, обаче те много се вълнуваха. Едва ли е било случайно, че са им дали първо място? Не, не, определено не. Но аз искам първо да разбера как попаднахте на този танцов фестивал в Кошадаса, как бяхте поканени? Ами, по принцип, ние получаваме много покани за фестивали международни. Много покани. Да не е всеки ден, през ден получаваме някакви покани за фестивали. Обаче, заради нашите ангажименти, ние може да съчетаем това пътуване, защото пък и нямам време. Рядко и финансиране е необходимо. Да, и рядко може да отида на такива фестивали, но гледам, ако има възможност и време да ходим. Финансирането е една част от родителите, другата част от община Бургас. И така успяхме да отидем на този фестивал, който беше прекрасен. Страхотна емоция, много забавления, много... Той е в... Бяхме в един комплекс турски и през деня се почивахме и обикаляхме с децата и с част от родителите, а вечерта се провеждаше фестивала. И в фестивала, и в комплекса беше... Само се смяхме. Само се забавлявахте, да. Но в крайна сметка и завоювахте много награди. Аз сега включвам веднага Ивана Стоянова. Ивана, за теб това първо участие ли е в такъв голям международен фестивал? Да. За първи път участваш.
А как се чувстваше ти? Забавлява ли се? Беше ли ти забавно или се притесняваше? Как ще се представите? Не, беше ми забавно. Забавлявахме се. С какво се представихте в Турция? Какво показахте? Кой спектакъл? Какъв спектакъл? Ами то не беше точно спектакъл. Бяха два от новите ни танци. Два от новите танци. А колко души, колко твои колеги бяхте в Турция? 18 човека бяхме, да. Като... Нека да продължи Ивана и после ще се върна към тебе. 18 души, всичките от новите попълнения на петлите. Та по този повод да те попитам, ти от кога си в танцовата формация и как реши да се запишеш там? Аз съм от 2 години и половина вече и бях отишъл на един концерт на танцова формация Петлите и просто ми хареса и реших да се запиша. Много ти хареса и реши да участваш и ти. А кой спектакъл гледа за първи път? Спомняш ли си? Непознатата. Непознатата. А как се чувстваш сега в танцовата формация? Какво ти харесва там? Ами всичко ми харесва. Намери ли нови приятели? Да. И в крайна сметка откриха и твоя талант. Да. Според теб, с какво завоювахте толкова много награди в Турция? Защо ви харесаха толкова много? Ами... Защото сте добри. Да, предполагам. А как ставате толкова добри? Много репетиции има ли? Да. Много взискателен е Георги Димитров, нали? Да. Но, в крайна сметка, ето, виждаме, че има резултати. Ти очакваше ли толкова много награди да получите? Ами, не. После какво си говорихте с останалите изпълнители от петлите? Ами радвахме се, че сме спечели толкова много награди и ни хареса като цяло. А там в Кошада са харесали ви? Имахте ли възможност да се разходите, да видите това едно известно курортно място? Какво ви хареса? Ами да, имахме възможност да се разходим и като цяло ни хареса самия град. Самия град прилича ли на Бургас? Малко. Малко прилича на Бургас, защото и там има море, и тук. Да. Но Бургас си е по-хубав. Особено като се върнеш с толкова много награди. Аз ето тук сега ще покажа трите дипломи. А Георги Димитров, ето ги, трите дипломи. А Георги, сега разкажи ни за какво са връчени тези три дипломи. Тази награда ето тази. Е награда от 1000 евро за, и поканен за международния фестивал, който самите организатори на този фестивал организират в Прага. Значи имате и финансова награда, която ще дойде много добре на петлите. И до година живот и здраве, май месец, ще ходим и в Прага на фестивал. Това е първо място. Първо място за на петлите. Танцова формация, да. Петлите. Като цяло за формацията, за постиженията. И представиха се добре в интерес на истината. Сега имаха грешки. Според тебе. Да. Ти винаги си критичен. Да, според мен имаха малко грешки, но хората не знаят какво трябва точно да направят конкретно. А тази награда е за цялостен принос в културния сектор на Георги Димитров, ръководител на петлите. Получаваш и... От турска страна. И лична награда вече, турска но страна. От турска страна са успели да са оценили твоите усилия. Ими, доколкото са видяли хората, са ме оценили. Според теб, какво им хареса толкова много в Турция на публиката, на журито? Бяхме различни. По-различни? Първо, имаш много състави, второ... Бяхме различни. Ние имахме концепция за дадения танц от началото до края, когато свърши. Докато много от участниците имаха, нямаха концепция. Те влизат, имат хубавите костюми, с музиката хубавата, но на сцената не се случваше абсолютно нищо. Докато нашите деца излизаха, имаха концепция. Ти си наясно, че когато започва нещо, той трябва да има финал. А ние това го имахме. Определено го имахме и децата имаха и с тези два танца, които се представиха. Какви танци показахте? Шопски и странженски танц. Два танца, но те имаха, пак казвам, имаха концепция. И другото, което ми направи много добро впечатление на моите деца е, че те имат сценично поведение. Да. Те наистина имат сценично поведение и може би журито това е забелязал. Истински артисти.
Определено, въпреки това, че имахме и доста малки деца на фестивала. На каква възраст бяха участниците? Последния... Ето виждаме Ивана. Ивана на колко си години? На 15. На 15. Останалите на каква възраст бяха? Тони, той е първи клас, значи той е 7 годишен. От 7 годишна възраст имаше до 15 годишна възраст деца. И просто имаха, наистина имаха поведение на сцената, бе. Не е просто да излезеш на сцената някакъв фестивал. От най-малките до най-големите. Да, да, но големите управляваха малките. Да. Нали, те малките къде са големите, къде отиват и те отиват там. Те са, самите малки деца са много сладки. Да, нали, те винаги печелят. Като излязат на сцената, особено когато се знаят хореографията и хората се впечатляват от на това. И аз знаех, че ако няма да ни дадат награда за идея и режисура на танц, ще ни дадат награда за хубав костюм, примерно. Да. Нали? Така че аз знаех, че до някаква степен те ще вземат някаква награда, но не знаех конкретно каква. И че толкова много награди. Да, аз въобще пък не очаквах, че ще получим 3 награди. Да. Очаквах да получим там някаква обикновена награда и до там. Дори в момента, който ни връчаха първо място, аз пратих децата да вземат наградата. И дали колеги казват, ма ти що не отиш на сцената и така нататък. Аз казвам, чай сега, наградата е на децата. Те играят на сцената, аз не играя. Може ние да сме хората, които създаваме тези продукции, но наградата според мен е редно да отидат да я взема децата, защото те са децата, които се вълнуват. И как, всички ли излязоха? Връщам се сега към Ивана и после ще добавиш. Ивана, разкажи ни за този момент. Вълнуваш ли беше той за теб? Как получихте наградата? Всички ли излязохте на сцената? А така, вълнуваше ли се като обявиха? Така, какво си спомняш? Как ви обявиха, че сте получили награди? Ами, казаха, нали, танцова формация Петлите и ние излязахме децата да си вземем наградата. Всички заедно? Да. Всички 18 деца излязохте. Как се почувства ти тогава? Ами, беше много вълнуващо и като за първи път много ни хареса. И сигурно много горди бяхте всички. Да. Имаше ли много смях, сълзи? Да. От радост. Добре, наистина това е незабравим момент, който аз ти пожелавам да преживяваш още много пъти. Ето сега и Георги, ти да допълниш към този вълнуващ момент. Имаше децата как се почувстваха? Имаше деца, които плакаха от щастие. От щастие, да. И аз ти имам приемал децата и казвам, добре, що плачеш сега? И той ми, защото се вълнувам се. И плаче милото. А имаше и деца, които много се радваха. В смисъл всички се радваха, но просто не плакаха. По различен начин, да. И снимаха се, дигаха купата, наградата дигаха. Това е съвсем нормална реакция, особено от деца, които въобще не са били на такъв фестивал. И смятам, че е хубаво да се ходи по-често на тези фестивали, но нямаме време. Няма как. Но в Прага ще отидете тази награда. Задължително. Аз сега декември месец ще отида да изследвам Прага, като място и позиция, къде и как може да видим. И като се върна декември месец от Прага, вече ще съм наясно къде ще ходим, като отидем цялата група. И май месец живот и здраве, на 14 май ще пътуваме за Прага и ще се върнем на 23 май. Близо 7 дена ще бъдем. 7 дена ще бъдете там. Предполагам, че децата от сега се вълнуват. Ще подготвите ли специална програма за там? Ще подготвим най-добрите танци за там. Да. Защото предполагам, както в Турция, ще има доста добра конкуренция. Моята идея е те да излизат на такива фестивали с ясната идея да си мерят силите с други хора, защото когато правим спектакли и ходим от град на град и хората ни обичат, това е много красиво, много хубаво. Обаче аз смятам, че те трябва да знаят, че има конкуренция на този свят и трябва да бъдат научени да приемат конкуренцията как трябва, защото пък ще има сигурно фестивал, който ще получат трето място. Нали? Много зависи от самите танцори на сцената. Надявам се да не съвърнем с трето място или с второ. Нали? Единственото нещо, което позволявам минус надолу е първа награда. След това сме гран-при. Да. Нали? Защото пред последния фестивал, който ходихме в Германия, се прибрахме с гран-при. Нали? Да. Те бяха обаче с голямата група и те са наистина много добри. Големи са, адски добри. И знам, че ако където и да отида с тях, няма как да не са прибрали с гран-при с първо място. Но сега дадах поле на хората, които не са ходили на такива фестивали и хората, които имат малко по-малко изяви. И въпреки това не бяхте разочаровани. И въпреки това, много съм доволен от фестивала и въобще не точно само от фестивала, от самите деца съм доволен. Те приеха
задачата си професионално. А за мен това е много важно, те да изглеждат, независимо дали са на фестивал или на концерт, да изглеждат професионално и възпитане. Нали? Защото има, бил съм преди време на фестивали, където гледам различни деца от други школи, които не са възпитани. Определено моите бяха много възпитани и аз мога да кажа, че аз съм наистина горд с тези деца. Имахме родители с нас. Те през цялото време те много ни помагаха родителите. Те се вълнуваха повече от децата. Но... Предполагам, че те са плакали най-много на края на награждаването. Една от майките се поплака, защото детето е от може би 3 месеца при нас. И това дете за първи път излезе извън България. Нали? Да. То не е ходило, не е излезало от Бургас. Да. И за него беше... Разбрах, че и пътуването е било много вълнуващо и забавно. Бяхме с една група от Сливен. С автобус. Певческа група, да. Станахме много, много бързо, станахме приятели с децата и с ръководителката. И през целия път на отиване и на връщане просто беше наистина, пяхме народни песни, защото те са, нали, такъв хор. Госпожата е много пекана, изключително пекана дама. Зодия Телец, моята зодия. И взе тон колонката в автобуса и каза, сега ще запеем на петлици. И почват пеят, но пеят страхотно. Невероятно пеят. Аз това казах на ръководителката им, че първо пеят страхотно, после ги чух на фестивала и след фестивала им казах едно. Не пейте с музика. Пейте на живо, без музика. И тези обърна казва, Жоро, що? Защото пеят много по-хубаво без музика. Да. На живо е изпъква, прекрасно. Изпъкват на чистото им пеене. На 5 или 7 гласа пеят. На 5-7. Е, наистина впечатляващо. Прекрасно сте представили България. Да, важни са тези конкурси. Ето и големите, и малките се да. Представиха сега през тези изминали месеци в Германия и в Турция. Предстои в Прага. Но всичко това, всички тези конкурси, всички тези деца, които печелят награди, всъщност най-много, най-интересно е да ги гледаме в спектакли. И сега да погледнем към най-новия ви спектакъл, който ние вече представихме, но сега отново да припомним, защото наближава датата. На 30 октомври в Бургас, на 7 ноември в Поморие и отново на 10 ноември в Бургас. Гледаме Летим над България. На 30 миме ще е вход свободен, премиерен спектакъл. На 7 ще бъде с билети, но то вече билети няма. В Поморие. Тоест да търся следваща дата. Ами ще пуснем друг час в деня на представлението. Ага. В Бургас пускаме и втори час. За 30. Или за 10 ноември. За 10. Значи 30 е. 30 е вход свободен. Вход свободен премиера. Дали? Защото в крайна сметка той е финансиран от Министерството на културата. И след това вече, другите две постановки, които ще ги направим, те ще бъдат с билет. Но почти вече в Поморие няма билети. Ще пуснем още един час. В Бургас също ще пуснем още един час на 10, защото тръгва да приключват. Да, очаквате, че и тук ще се изчерпят. Българ е свикнал, ден преди концерта е скупи билет. Имахме случай в Летния театър Лятото, ама аз искам на първия ряд. А то останало само отгоре отстрани. Примерно ти казвам. И аз казвам, няма билети, нали? Те се свършват. Ама ви как няма запазите билети за нас? Ама ви 3 дена преди представлението, нали, не ги продаваме деца. Вика 3 месеца тези билети. Така че хората идея, да не чакат имаме до идея да пуснем момент. Втори час да. За Бургас също. В Поморие днес ще обявим другия час, защото трябва да се консултирам с човека, който занимава с в Поморие за нас. Но се случват много добре нещата и в спектакъл ще вземат участие на 30 звездичка Ники Парушев, нашия хореограф в школата му. На 10 и на 7 в Поморие Бургас ще играят Бургус с една вокална група от Поморие, училище Иван Вазов Поморие и още 4 състава. Значи, различни ще бъдат спектаклите? Различни. Всяко едно представление ще бъде различно. Да. Като водиш на това събитие ще бъде Жоро Янакиев. Това е Георги Янакиев, колегата от Българско национално точно така. Радио, известен ценител на фолклора. Точно така и той дълги години е бил наш водещ.
и много други, нали? Но ти знаеш, тято беше Гергана Стоянова, зимата е Жоро, следващата година ще видим кой ще е. Нали? Точно така, различни имена винаги. Важното е, че наистина интересни хора, те подкрепят и винаги са готови да вземат участие в вашите проекти. Ми само ще кажа под секрет, че на 31 март до година, ти си първият човек, който ще го обявим, ще бъдем в НДК в зала 11 и ще направим спектакъл «Помниш ли?», като ще имаме гости там. И то доста добри гости. И спектакъл на петлите. Тоест да очакваме отново много интересни имена, популярни национални звезди да подкрепят петлите в София, в НДК. В София. И след София... Това само аз го науча. Да. Само... И всички, които не гледат, разбира се. И всички, да, които гледат хората. София е хапка за мен. София от 3-4 години така прехвърлям от Бургас към София. Да. Защото има интерес. Миналата година, когато направих книгата си в София с Силвия, актрисата, имаше определено интерес от софиянци и ние после останах да раздавам книги на хората, които бяха в залата. И аз винаги питам хората откъде научиха за даденото представление или за петлите. И много тези хора казват, че са гледали предавания наши, да, които сме били радиа, медии, в интернет пространството. И виждам, че София има интерес за нас. И затова реших, че е хубаво, ако не е всяка година, през година да сме в София, защото да не се лъжим, София е столицата на България. Разбира и там се. Има страшно много хора, които може да гледат петлите и децата са кефа. А това е важно и за Бургас. И аз така мисля. Така се популяризира Бургас. И аз така мисля. И хубавите неща, които се случват в Бургас. Ами имахме хора в Турция на фестивал, които не знаеха откъде сме, нали, защото те не са от Бургас. И когато казах, аз винаги казвам, те ме питат откъде сте, и аз казвам от най-хубавия град в България. Подсетете се кой е. И те седят тъга, клепат. Викам, Бургас би чуе. И те. Да, съгласяват се. Искам сега да се върна към Иван, отново да я включа за спектакъла «Летим над България». Предполагам, че участваш и там. Да. Какви танци изпълняваш там? В какви танци се включваш? С каква хореография? Ами, реално, ние още не сме измислили кои танци ще играем. Още не сте решили кои точно? Да. Но ако играем, примерно, танци, които знаем, аз знам повечето танци. И във всички можеш да се включиш. Вълнуваш ли се за този голям спектакъл? Била ли си досега на сцена с друг голям спектакъл? Да, била съм и... С кой спектакъл? С мегафолклорния спектакъл на петлите в Летния театър миналото лято. Как се чувстваше тогава пред толкова много публика? Ами, беше много вълнуващо. И сега? Предполагам, че очакваш същото, нали така? Да. Кажи ми, защо е хубаво едно дете да се занимава, една тинейджърка, ето твоите приятелки седят по заведенията, пушат цигари. Защо е хубаво да се занимават с нещо друго, с нещо такова? С танци, с спорт. Какво ти носи това? Ами на мен ми носи щастие, защото аз много съм искала, нали, да тренирам народни танци. Когато се записах, за мен това беше най-голямото щастие. Не ти липсва да ходиш по кръчмите? По заведенията не ти ходи липсва. Тя, ходи по кръчмите. Е, зависи нощно време, когато няма участие. Е, чак толкова, не ходи. Вярвам. Вчера не беше ли на кръчма? Понякога може. Добре. Да, ето. Най-важното остават танците, нали така? Да. Ще ти останат ли завинаги? Кажи, това ще бъде ли една любов завинаги? Каквато и професия да избереш, ще се занимаваш ли винаги с танци? Да. Така си решила? Да. Особено пък след тези награди, когато разбра, че имаш и талант. Да. Пожелавам ти много-много успех и да завършим отново, Георги, с спектакъла. Отново да поканим хората на 30 октомври в Бургас, на 7 ноември в Поморие, всъщност няма билети. Не. На 30 октомври в Бургас е с вход свободен в НХК. Точно така. А на 10 ноември също в Бургас,
За сега има за тогава билети, но са на изчерпване, така че не изчаквайте до последния момент. Само да кажем няколко думи за спектакъла, въпреки че сме го представили вече. Какво е новото, какво е различното тук. Всъщност имаме и малко снимки. Отново да припомним за спектакъла. Те няма как да знаят какво ще правят. Да. Защото аз обичам винаги в последния момент да ги изненадвам. За да си знаят всичко. Тя дори в момента е първият човек от групата, който научава, че ще има гости дори. Да. На представлението. Ще обиколим България, областите на България и може би ще накараме хората да върнем част от хората в залата, в старите си традиции, старите си корени. Да не забравяме откъде сме тръгнали, защото имаме страхотна страна, страхотни места, но забравяме. Имам чувство, че ние само го коментираме и без нищо да правим за това нещо. Но мисля, че ние сме хората, които и не само ние, може би и други хора, които се опитват да върнат едно време, какво е било. Така че ние ще обиколим всичките области с нашите приятели и ще направим наистина един голям спектакъл, какъвто направихме в Летния театър на 3 септември с петлите. Както каза Ивана, мега спектакъл. Мега спектакъл беше 3 септември. Да. Сега е мини спектакъл в НЕХКА-то, защото не може да събере 600 танцора в НЕХКА. Едва ги събрахме в Летния театър и само дед кръвно ни получих от нерви, но в НЕХКА ще е в по-малък състав. И наистина смятам, че колегите и децата ще представят перфектно. И най-важно е режисьорката, Кристияна, всичко прави тя. Аз само накрая излезам и се усмихвам. И хората си мислят, че аз правя всичко, пък зад гърба ми има сумът и народ, който работи за това нещо. Така че трябва да и благодаря на всички, на Ники, на Кристияна и на Дитка и на много други хора, които се занимават. Наши озвучители, наши осветители. Това са хора, които пътуват постоянно с нас и постоянно Георги Димитров мрънка за нещо, че ни е доволство на сцената и те само като го видят и им става лошо. И обаче в интерес на истината ти никога не забравяш да им благодариш винаги, когато си тук и разбира се навсякъде. Трябва. Ти винаги трябва да не забравим откъде сме тръгнали и трябва да благодарим на хората. Така че Миме, за пореден път ти благодаря наистина и на вашето предаване, защото това мога да направя. И човек трябва да благодари. Това не е лошо нещо и не е срамно. Така завършваме. Благодаря ти и аз, че правиш всичко това. За тези прекрасни деца и за Бургас. Успех! Летим, благодаря много. Летим над България на 30 октомври. Можете да го гледате с ход свободен, веднага след като сте дали своя вот в местните избори, да. 2023 година и малко да си отпуснете душата, след това на 7 ноември в Поморие и след това на 10 ноември отново в Бургас. Успех на петлите, за бъдещите спектакли не остана време да поговорим, няма но проблем. Ще дойдете пак. Ще дойдете да. Пак. Успех! А ние продължаваме с по-любопитното интересното с Есмера и Бриан. Утро Бургас, петък, последния делничен ден. Ще се забавляваме и тази сутрин с Есмера и Бриан. Не конкретно с нея, а с това, което ни е подготвило, разбира се. Здравей, Есмера. Започваме с спорт и то с две сериозни новини. Баскетболният клуб Черноморец Бургас победи. Имаме интервю с Васил Евтимов, треньора. Да, отборът на Черноморец постигна четвъртата си поредна победа в Национална баскетболна лига. Ще видим сега и кадрите от мача, както и малко веднага след това и какво каза старши треньора Васил Евтимов. Акулите излязоха еднолично начело във временното класиране, след като победиха по категоричен начин Новака Миньор 2015 с крайното 101-66 в първия мач от четвъртия кръг на първенството. Така тимът на Васил Евтимов вече е с 4 успеха от 4 мача от началото на кампанията и заема първа позиция в таблицата. За Миньор пък е поражението трето за сезона, след като миналата седмица берничани сътвориха сензация срещу
ЦСКА в столицата. Дебют за Национална баскетболна лига за Черноморец направи едно от новите попълнения на тима Ладериан Грифин, който се завърна след контузия. Травис Макконико завърши с 18 точки за победа на Черноморец. Тони Троша и Христо Захариев нанизаха по 16, а Милен Захариев има 5 асистенции. Николай Георгиев отбелязка по 10 точки от пейката. Единствено пък Александър Милов прескочи двуцифрения актив за миньор, след като вкара 13 точки. И сега да видим какво каза старши треньора Васил Евтимов. Да видим. Честита победа и първите 100 точки вече са факт за този сезон. Мисля, че трябва да сте изключително горди с отбора на Черноморец. Да, преди да говорим за Черноморец, искам само да поздравя отбора на миньор. Защото те наистина днеска дойдоха и много сбиха се. Просто играха много добър матч. Това, че приема загубиха с 35 точки. Искам да кажа, че те наистина днеска играха добър матч. И както им казах на моите момчета, даже на полувремето бях много ядосан, защото исках да играме по-сериозно. Въпреки, че говорихме в резултата само с 14, мен не ми хареса както играхме първото полувреме. Но второто време изглеждахме като отбор. Отбор, който аз искам да виждам. Всичките играеха заедно. И днеска искам да поздравя всичките от моят отбор, защото всеки допринесе с нещо. Мога да кажа, че почти всичките играчи имат на около над 10 точки. Значи някои имат около 8-9 примерно. Но топката е отживала в нападение. Подаваме се и играем отборно. Бяхме по-атлетичния отбор от миньор. Но те днеска взеха 34 борби, точно толкова, колкото ние взехме. Значи миньор дойдоха да се борят и искаха да спечелят двубоя. Това нищо нещо не съм думал от нашата дори борба. Дори в първата част водиха ви, вие имахте 18-те, 21. Има 9 борби в нападение в първата част, първото по време. И на повремето борбите са 21-18. Значи когато ние разполагаме с такъв състав, с високи играчи, ние имаме най-високата стартова петица в НБЛ, аз искам от тях да се борят. Борихме се с една идея по-добре второто по време, но искам, не искаме да чакаме второ по време. Пак изиграхме много добро начало на третата част. Явно това ни се отразява като сила тази година, което ми харесва на мен, защото за мен третата част е много важна. И съм доволен. Печелихме, бяхме си поставили задачи, които изпълнихме с, без борбите. Това е нещо, което можахме да направим, е да спечелиме борбите. Но всичко друго съм доволен. Начинът, по който всички днеска допринесаха. Правиш му конка, днеска видяхте, запази го. Не можа да играе тия минути, които игра в Плевен. Идеята беше другите играчи да не помогнат на тази позиция. Милен се справи чудесно, Ицо Захарев. Даже по много време Шон Смит играше по Ингар. Така че ги поздравявам, моите момчета. Това беше последният ни матч от предсезонната подготовка. Защото, да, знам, че сме играли вече 4 матча. Но от 4 ноември, когато играем с Шон в нашата зала, нашия сезон започва. Пожелавам ви успех. Видяхме старши треньорът Васил Евтимов. След победата винаги е хубаво да говориш след като си победил. Ще видим какво ще се случи с футболен клуб Черноморец, на който предстои важен двубой. Да, положителните емоции от победата им срещу Спартак Плевен все още не се очумели, обаче вече е време за нова битка. Днес, петък от 16 часа, Черноморец гостува на ЦСКА 1948. Втори отбор в матч от 15-ти кръг на втора лига, като акулите стартират кръга на 6-та позиция, след като спечелиха последните си 2 срещи. А сега момчетата на Ангел Стойков ще опитат да вземат нов положителен резултат при гостуването си в София. Другото интересно нещо при Черноморец е, че по наша информация част от състава на акулите са напуснали Иван Вълев, Пламен Цончев и Мартин Петков. Гривата. Нито един от тези трима футболисти не успяха да се проборят за титулярно място в отбора и затова те са освободени и не влизат вече в сметката на треньора Ангел Стойков. Те не са вече футболисти на Черноморец.
Но пък отборът от Бургаса представя доста стабилно на фона на възможностите си от началото на сезона. В горната половина, казахме, на шеста позиция се намират, така че да видим какво ще следва и им пожелаваме в днешния матч успех. С тях сме, разбира се. А сега обаче ги изоставяме и отиваме към любопитките за петъчния ден, да се позабавляваме. Има забавни неща и интересни научаваме, като например за това, че до 20% от тибетските жени са омъжени за няколко мъже едновременно. Преди миналата седмица говорихме за едно друго племе, в което жената се предостъпваше на гостите. Като предмет. Като предмет. Сега обаче тук жените, тибетските, са женени за няколко, са омъжени всъщност за няколко съпрузи, като това са обикновено братя и сестри. Подобна семейна структура в Тибет възниква поради изключително трудните условия на живот в суровите планини, където практически няма земя, подходяща за земеделие. Повечето от населението на Тибет е принудено да се бори всеки ден за съществуването си, отглеждайки добитък и обработвайки оскъдни парцели земя. В такъв живот разделянето на бащиното наследство на части означава допълнително обедняване и намалява шансовете за оцеляване на бъдещето поколение. А при полиандрията, когато всички синове са женени за една жена, семейното наследство остава непокътнато и всички братя еднакво участват в грижата за децата. Ето ги и ги виждаме. Освен това, те трябва да платят само една цена за булката, която също е голям плюс в условията за бедност. Главата на такова семейство не е жена, както може да изглежда на пръв поглед, а по-голям брат. Освен това, дори с двама, трима или четирима съпрузи тибетската жена живее много трудно, защото цялата домакинска работа и грижата за децата пада върху раменете й, както разбира се и за всичките и мъже. Днес Тибет остава единственото място на планетата, където полиандрията все още е обичайна форма на брак. Така че със сигурност не завиждам. Аз си представям с един мъж е толкова трудно, а пък с няколко. И без мъж е трудно, и с един мъж е трудно, обаче с няколко вече наистина. И с толкова много деца, защото със сигурност трябва да родиш на... Навсякъде на е трудно на жената. Според и в Иран, където са в харем. Предбрачен договор нещата биха били по-лесни. Къде са стигнали те до там с предбрачни договори? Ами тук точно по този начин пък си пазят наследството. Видиш ли, толкова е важно. Ще кажа, че нещо ще могат да вземат, дето се казва, на оня свят. Но пък е важно да си ги пазят хората. Така е. Обичаи различни навсякъде. А пак казвам, и в Иран жената не е добре, защото там пък живее в харем и един мъж има много жени. Обаче и в Тибет не е добре, където пък трябва една жена има толкова мъже, да пере, но пък да трябва готви да на толкова гледа. Мъже и да ражда деца на толкова мъже и да ги гледа. Наистина трудно е. Но обичаи и традиции всякакви, интересно е да ги научаваме. А сега ще научим още нещо интересно и любопитно. Що е то упорит дух? През 1956 година, по време на Джиро ди Италия, колездачът Фиоренцо Магни пада по време на 12-ти етап и счупва лявата си ключица. Той отказва гипса и привързан продължава състезанието, като механикът му прави устройство, с което да поддържа волана на колелото и да сменя скоростите. Вече на 16-ти етап той отново пада и чупи този път раменната си кост. Той припада от болка, но след оказана медицинска помощ продължава състезанието, което се състои от цели 23 етапа. При планинските спускания той обаче вече не може да спира с лявата си ръка и при изкачването вместо с болната си ръка се държи с зъби за тръбата, както успяхме да видим и снимката, която е прикрепена към кормилото. Историческият 20-ти етап, вече проведен при ужасни метеорологични условия, обръща с
ситуацията. Чарли Гол се изкачва на първо място от 24-та позиция. Магни довежда състезанието до края и, което е доста невероятно, остава втори, губейки само 3 минути и половина от лидера. С всичките тези неща, които му се случват по време на всички етапи. След като се изкачва до подиума на три големи италиански състезания през сезона, Фиоренцо завършва кариерата си като трикратен победител в Джиро, обиколката на Фландрия и италиански национален шампионат, плюс още 7 етапни победи в Тюр ду Франс. Ако на това не се казва упорит дух, аз не знам на какво друго може да се каже. Наистина, на повод за адмирации, въпреки че за мен лично чак толкова мъчително и болезнено постигане на някакви резултати за мен граничи с безумието и с безмислието, но съвсем друго е наистина, когато си състезател на такова високо точно ниво. Точно обаче тези са хората, които се раждат шампиони, защото успяват да превъзмогнат всичките си болки и всички неща. Точно в никакъв така. Случай не е лесно да си шампион. Изисква много-много жертви. Винаги съм казвала, спорта дава много, но и взима много. Така е. И за това не всички са родени за шампиони. Аз определено не съм. Обичам повече да ми е забавно, да ми е леко, да ми е лесно, макар че не винаги ми се получава. Но сега се надявам да се забавляваме с забавния клип, който си ни подготвила. Може би ще послужи за тибетските жени. Този клип, който сега ще видим, в никакъв случай не бива да бъдат подценявани жените, така че нека да видим. Разбира се. Жестоко. Защото въобще по принцип е жестоко да живееш при такива природни условия. Тези хора живеят при такива температури и мизерия, че явно и самите те са по-жестоки, по-коравосърдечни, така да ги наречем. Измислили са си начин, магарешки вентилатор. Но това видео наистина трябваше да го видим преди 2 дни. Сега се появява. Добре дошло. Да. Защо не? Така че не знам дали другия клип е подготвен да го видим, но ако не, ще си го оставим за следващ път. За следващ, да, ще го видим в понеделник. Живот и здраве. В понеделник ще си го оставим, той е поучителен за жените. С това се разделяме, размишлявайте, информирайте се, има още време, подгответе се добре за участие в местни избори 2023 и дайте своя вот на изборите в неделя. Довиждане от нас до понеделник в 8.